Здравейте, приятели! Добре дошли! Играеме в София, Витоша, Бистрица и ЦСКА. Стадиона в Бистрица. Ако изглеждаше така, футболът щеше да е на много по-различно ниво, но със сигурност той изглежда много по-зле. Ето ги нашите момчета, отдавна не сме пускали на тази кариера, но със сигурност не сме и забравили. И затова нека удариме по един коментар, без значение какъв, и по един лайк. Защото е важно да активизираме канала. А Владислав Методиев излиза на върха на атаката за ЦСКА. Греъм Кери е под ясното крило. Да ми помага. Подавай ми я на мене, точно така. Но и съперника се бори. Възможност! Удар на Владислав Методиев, неточен. Фанатика не успя. Към момента играеме трудно в българската FBET лига. Удари над вратата. Босато дори не помръдна. Много сме затворени назад. Никой не атакува. Подавай. Аре, активизирайте се малко с такъв пас, как да стане. Хайде една контра, давай. С такива тъпи пасове, как да стане, братле. Смениха ме, батко. 61-та минута ме смениха. Много слаб матч за целия отбор. Аз не имам никаква вина, че отбора не може да играе и да подаде два паса. И за малко да стане 1-0 за Витоша. Под проливния дъжд Витоша Бистрица играе по-добре като чели. Контратака на нашите. Може би ще стане 1-0 с този слаб удар. Няма как да стане. Последна възможност за нашите. Удар на Греъм Кери. Много слаби, много слаби бяхме днес. 0-0. 2-3 удара. Оценката ми е 7. Греъм Кери е с 5. Най-слабата оценка. Здравейте, приятели. Добре дошли за матча между България и Еквадор. Интересно е, тръпка е. Не знам дали матча е със значение, но всеки матч на националния отбор е със значение. Много е хубаво представянето с знамената, много приятно. И ето ги еквадорците. Страхотна графика от PES. So much passion whenever football is played here. Well, that was impressive. Match that. Време за българския химн. Хайде! Нашият стартов състав: Стоянов, Недялков, Терзиев, Терзиев, Попов, Костадинов, Миленов, Генчев, Попов, Младенов и Владислав Методиев е по лявото крило, фанатика. Ето ги и еквадорците. Там най-ясно личи името на Кайседо в нападение, който е най-известен, но има и други класни играчи, така че този матч няма да бъде лесен. Минута за реклама отново. Дайте да победим YouTube. Харесайте видеото, споделете го с приятели, абонирайте се и го коментирайте, без значение с какво. Просто да има един коментар, ако искате ме напсувайте, важното е да има коментари. Хайде да ги смачкаме тия от YouTube! Начален съдийски сигнал, трябва да играя по лявото крило. Колкото и да ми хареса на върха на атаката, но пък често съм изолиран на върха на атаката, така че...
Атака на Еквадор. Опасна е тази атака. Браво на Владо Стоянов. Еквадор с удар. Късмет. Извеждай. Центриране. Удар и 1 на 0. Асистенция за мене. Браво. България повежда срещу Еквадор с гол на Ивелин Попов. 35-та минута. Капитанът на българския футбол. Но не е капитан. Не е капитан Ивелин Попов. Друг е капитана. Ето още веднъж тази ситуация. Много добре тук. Успях с борбеност. Доброто центриране към Ивелин Попов на първа града. И 1 на 0. Ето че агресията помогна. Атака на Еквадор. Добри сме в защита до момента. Но моя пас беше лош. И сега ще видим възможност. Браво на Стоянов. Спаси този изстрел на Кайседо сред моята невероятна груба грешка. Ето още веднъж това отиграване. Страхотен вратар. Извеждам те. Бързо, давай. Вкарай втория гол. Защо връщаш назад? Нищо. Ще стане 2 на 0. 2 на 0. Триходова комбинация. Младен обележи след подаването на Ивелин Попов, но моя пас беше ключов, защото изведе Младенов. Ето го моят перфектен пас. Не знам защо не продължи сам, но въпреки всичко атаката беше добра. Триходовата комбинация също. И 2 на 0 за България. И 2 на 1. 2 на 1. Кайседо все пак връща един гол. И връща надеждите на Еквадор да се върне в матча. Ето още веднъж ситуацията. Страхотен удар. Клиничен завършик от страна на Кайседо. Извеждай ме. Давай. Не мога бе, не мога бе. Нищо. Отново добра комбинация. Дай ми я, дай ми я, дай ми я да бия бе. И България играе по-добре от ЦСКА. Тук повече се получават разиграванията и подаванията. Гледай какво става. Гледай какво става. Всеки пас му да стане гол. И е по-интересен матча, защото има положение пред двете врати. Там с ЦСКА играеме назад. Не се извеждаме, нищо не правиме. Дай Младенов. Подай, подай. Удар и отново не мога да оцеля вратата. Дай, извеждай. О, да, това е перфектната възможност, ако успея да ги надиграя тия 3 на 1. Гол за националния отбор и ще победим Еквадор. 67-ма минута. Ето още веднъж тази ситуация. Перфектен пас. Тук ме настигаха, но левия крак. Техничният удар и 3 на 1. Гол и асистенция днес. Участвах и в триходовата комбинация. Страхотен мач в националния отбор. Нищо общо в както и се играе в клубния. Страхотна игра и на България. О, пак съм аз! Хайде! Удар! Какъв е този удар? Над вратата. Тук трябваше резултата да стане 4 на 1. Защо не успях обаче? Трябваше по-слабо. Притесних се като че ли. Смениха ме, но като герой с гол, асистенция и с добро участване за втория гол. И възможност за 4 на 1 пропуск. Категорична победа за България с 3 на 1 срещу Еквадор. Неочаквано може би, но националният отбор тук играе добре. Има и Ивелин Попов. Удари много имаше. 10 на 5 удара. Много по-интересен матч от тези с клубния отбор. Оценка 7,5 за Попов. Моята е 5,5, защо така не мога да разбера при положение, че имам и гол, имам и асистенция. За националния отбор това е дебютен гол. 3 мача, 2 асистенции и 1 гол.
креативен плеймейкър. В следващия матч имаме матч срещу Исландия и матч с ЦСКА срещу Каряна Ерден. После почват тези от Шампионска лига срещу Тотнам. Имаме матч и да гостуваме на Парк де Прен срещу ПСЖ. А вие не забравяйте да ударите по един коментар, без значение какъв, и по един лайк, разбира се. Ето я статистиката в ЦСКА. Не вървиме добре. Първия сезон в Миньор беше с 37 гола. Т.е. 37 мача, 17 гола и 12 асистенции. Тук имаме 8 мача, само един гол, нито една асистенция. Много слабо представяне. Но като цяло и отборът играе зле. Не можем още да се сработим. Няма никакво нападение. Общо взето нещата не се получават. Не ми харесва как върви. А следващия матч ще играя по лявото крило за националния отбор. Там съм 69 рейтинг. Но няма значение. Важното е да играя без значение къде. Това беше от мене, приятели. Чао и до нови срещи!